Се. Месечина, месечина, јој, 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 јој. Sunce sija, sunce sija, joj, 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 joj. Sad mene zrak probija. Niko ne zna, niko ne zna, niko ne zna, niko ne zna, niko ne zna šta to sija. Mesečina. Тази месечина на него му свирите толкова хубаво, а на мен само на празници. Ajde, ajde. Kak si? Magala je, boj si riba, samo na magala ke kamera. Te magala je, boj si riba, samo na magala, lake, lake. Kamera. Sad da odgovorim na pitanje. Сега да отговоря на въпрос. Ja cigansku muziku obožavam, volim. Обожавам циганската музика, много обичам. Ovo je jedan od najvećih hitova u mojoj karijeri od ciganskih pesama. Това е един от най-големите хитове в моята кариера по отношение на циганските песни. A odgovor na pitanje, zar je uopšte bitno ko je i šta je? Отговорът на въпроса е дали има някакво значение кой какъв е и за какво се бори. Da, izuzetno cenim i poštujem što me cigani vole kao osobu. Много харесвам това, че циганите ме обичат като личност. Prihvataju me kao svoga. Аз съм един от тях. I ako se još jednom budem rodio i ako se ja budem pitao, bit ću ciganin. И ако още веднъж се родя наново, ще бъда циганин, ако ме питат. Тази музикалност няма откъде да е другаде. Ali oni crni, a ne plavi kao Азис. Обаче за черници ги не говорим, не такива руси. Ами аз после като пораснах малко се изсветлих така от слънцето. Да не си мислиш, че е нещо... Знаеш ли, питам те, защото хората все по-трудно говорят за своя произход и говорят за... Пък аз съм честен с моите фенове, с моята публика. Казал съм и абсолютно всичко, което имам да им кажа. Не крия абсолютно нищо. Da. Mislim da poreklo je najružnije kriti i ne reći ono što si, jel? Мисля, че най-глупавото е да си криеш произхода и да не си това, което си. Да, така. Da, ja ne mogu odgovoriti direktno na pitanje. Možda jesam, možda nisam. Koliko ja znam, nisam. Ali, otkud ja znam šta je bilo, ko je stigao moju babu nekad? Аз не мога да отговоря директно на въпроса дали съм или не съм. Откъде да знам баба ми с кого си имала работа на време? A mnogo je dobro pevala. Но много хубаво пееш. Палава баба е била това със сигурност,